Задържаха 24-годишен мъж за изнасилване и блудство в Хасково. Трима ученици са положителни за COVID-19 след масовото тестване тази сутрин. Коледната магия завладя и Хасково. На 6 декември, Никол ден, вие сте с новините на ITV. Добър вечер и честит празник на всички. Задържаха 24-годишен мъж за изнасилване и блудство с 18-годишно момиче. Днес районен съд Хасково определи най-тежката мярка за неотклонение на Октай Хасан, задържане под стража. Делото бе гледано при закрити врати. Престъпленията са били извършени на 1 и 2 декември в производствен цех край Хасковското село Войводово. Изнасиленото момиче е на 18 години. Той е подало сигнал в полицията. Според запознати, Октай Хасан и пострадалата са били гаджета, но са се разделили преди известно време. Днес Хасковският районен съд реши Октай Хасан да остане за постоянно в ареста с мотива, че се касае за две извършени тежки умишлени престъпления – изнасилване и блудство. Като наказанието за всяко по-отделно от 2 до 8 години затвор. Обвиняемият вече е осъждан през 2018 година за управление на моторно превозно средство след употреба на наркотични вещества. Затова съдът смята, че е налице висока степен на обществена опасност на дееца. Въпреки, че Хасан отрича да изнасилил момичето, от събраните доказателства по делото може да се приеме, че деянията са извършени от него, като в тази насока има писмени доказателства и съдебно-медицинска експертиза. Определението подлежи на обжаване и протест пред окръжен съд Хасково в 3-дневен срок. 19 са новите случаи на COVID-19 в Хасковска област. 245 души са настанени в болници. Починал е един човек от община Тополовград. Учениците отново се върнаха в класните стаи. Условието обаче е те да бъдат тествани веднъж седмично. В област Хасково днес са били изследвани малко над 12 000 ученици. Четирима от тях са дали положителен резултат за COVID-19. Над 70% от учениците в Хасковска област се завърнаха в класните стаи днес. Днес бяха тествани 12 114 ученици от 1 до 12 клас в 63 училища и 3 центрове за специална образователна подкрепа. Четирима от изследваните са дали положителен резултат. И четирите деца са предадени на родителите. Те не са имали контакт днес въобще с своите съученици. Оттам са насочени към личните лекари, които ще ги изпратят пък за друг вид допълнителни тестванета. И ако са здрави, ако покажат отрицателен PCR тест, утре могат да дойдат на училище. Ако пък се потвърди положителния резултат от теста, ще бъдат карантинирани вкъщи. Присъствено обучение се провежда в общо 76 училища в Хасковска област, като в община Стамболово учениците не се тестват, тъй като заболеваемостта там е под 250 на 100 000 души население. Симеоновград пък днес е неучебен ден заради празника на града. 5 училища от цялата област не са подадени декларации за съгласие за тестване и се надявам, че до края на седмицата и там ще бъдат подадени декларации от учениците, тъй като става въпрос за 2 професионални гимназии и за 3 основни училища от областта. Учениците, които имат зелен сертификат, няма да бъдат тествани, а родителите, които до момента не са подали декларация, могат да направят това по всяко време, като още на следващия ден детето им има право да се върне в клас. Тестове има достатъчно за всички, увериха от регионалното управление на образованието. 70% от учениците в Смолянска област също тръгнаха на училище днес. В общините Смолян, Чепеларе, Баните, Девин и Златоград децата са били тествани, тъй като заболеваемостта там е над 250 на 100 000 души население. В община Смолян заболеваемостта от коронавирус продължава да е над 500 на 100 000. Въпреки това големите ученици се върнаха в клас. В езиковата гимназия в Смолян това са 75% от възпитаниците. От тези 75%, 5% имат сертификат, т.е. те или са преболедували, или са вакцинирани, или имат така наречения розов сертификат за антитела. Преди началото на учебните занятия са направени тестове. Ние го стартирахме в 8 без 15 и тестването продължи до 8:15. Мина под така с много добра организация. Тестването извършиха учителите, които преподават първия час на децата.
и те бяха спокойни. Няма ученици с положителен резултат от тестването. Тествали са се и учителите, които нямат сертификат. В езиковата гимназия това са шестима преподаватели. 80% от учителите или са преболедували, или са вакцинирани, или има така наречения розов сертификат за антитела. Така че тези 6 учители извършиха тестването, отрицателен е резултата при тях, така че учебният процес при нас започна спокойно. Допълни, че учениците са се чувствали все едно е първият учебен ден. Доста време постояха вкъщи. Всички знаем, че присъственото обучение е приоритетно, то е най-доброто за учениците, така че бих казала, че и самите деца дойдоха с желание. Особено важно е това за 12-класниците, на които предстоят много сериозни изпити, държавните зрелостни изпити, за които те най-добре, разбира се, се готвят в училище. Щадящи тестове за сега са осигурени, учениците ще се тестват веднъж седмично. Хасковската адвокатска колегия стана адвокатска колегия на годината. Наградата бе връчена на председателя Меглена Гунчева по време на благотворителния бал на юристите, който се проведе в столицата. Наградата на Хасковската адвокатска колегия е връчена лично от министъра на правосъдието Иван Демерджиев. Признанието е за утвърждаване на независимостта, достоинството и свободата на хасковските адвокати. Смятам, че действията на адвокатска колегия Хасково, последователните и ясно изразени обществени позиции, единството на адвокатите от адвокатска колегия Хасково получиха заслужено признание в тази награда. Бронзовата статуетка на Темида и плакета са били връчени изненадващо на председателя на Хасковската колегия по време на 9-тия благотворителен бал на юристите в София. Изненадващо беше, защото за разлика от другите награди, нашето участие и избора на адвокатска колегия Хасково не беше в сферата на номиниране, а ние бяхме избрани безапелационно, без да се състезаваме в тази категория с други адвокатски колегии. В момента в адвокатската колегия в Хасково членуват 360 юристи. Ние заявихме, че може да бъдем единни, че с действията си може да допринесем нещо да се подобри, да се промени към по-добро в българската адвокатура. На събитието в София бяха раздадени редица награди в различни категории. Над 25 000 са събраните от търгове на картини и томбола средства. Те ще бъдат дарени на 4 деца с церебрална парализа. Димитровградчани излязоха на протест заради замърсения въздух. Десетки жители на града, подкрепени и от малци на Хасковли, проведоха мирно шествие до ТЕЦ Марица 3, откъдето се предполага, че е замърсяването. Ден преди протеста в неделя електроцентралата затвори врати. За втори път в рамките на близо 2 месеца жители на Димитровград излязоха на протест срещу системното обгазяване със серен диоксид и запрашаването на въздуха. Началото на стачните действия бе поставено пред спортна зала Младост. Целите са само едни, те са за по-чист въздух на Димитровград. Надяваме се по-голяма част от димитровградчани да се включат в това шествие, защото то е за тях. Приканваме всички към мирно провеждане на шествието, да се въздържат от провокации, тъй като идеята ни е не да се създават проблеми, а да се решават. На сборният пункт бе кмета на Димитровград Иво Димов, който искаше да изрази позицията си като гражданин. Напълно подкрепям исканията на хората да живеят в по-чиста здравословна среда и да дишат по-чист въздух. И съм категорично до тях, за тях. Надявам се наистина този проблем да се разреши. За съжаление, от май месец до сега имаме вече 29 превишения на серен диоксид, което не е окей, много е притеснително и моето настояване, както и на протестиращите, компетентните институции да се намесят и да прекратят това, което се случва от няколко месеца. Общината сама по себе си няма как да налага принудителни административни мерки, да прави проверки и да затваря предприятия, допълни Димов. 2 дни преди протеста от регионалната екоинспекция заявиха, че ще настояват за затварянето на ТЕЦ Марица 3, откъдето се смята, че е замърсяването на въздуха. Часове по-късно от предприятието съобщиха, че спират работа с официалното обяснение – планов ремонт.
рамките на следващите 10 дни те трябва да отстранят някакви технологични проблеми, не знам точно какви са. Най-вероятно след 10 дена той отново ще заработи и тогава ще следим ситуацията. Както бе обявено по-рано, протестиращите тръгнаха към централата на ТЕЦа. Сред тях бе Елка Дилгерова. Върнахме се от големия град, за да живеем на чисто в малкия град, но това се оказва май невъзможно. Димитровград като един зелен град ни привлече да се отглеждаме и второто дете. И затова сме тук, за да заявим гражданската си позиция. Мирното шествие премина по главни улици и булеварди в Димитровград, а движението бе спирано от полицейски екипи. Шествието стигна до централата на ТЕЦ Марица 3. Хората искаха да се срещнат с представител на предприятието, но надеждите им останаха на празни. Такъв не излезе, за да говори с тях. Никой ли не управлява този ТЕЦ? Ами то не иска неделя, кой да го управлява. Няма значение, той може да гръмне този ТЕЦ. Той не работи, той не гръмне. Може ли да се случваш? Може, ама не се случва. Протестиращите искаха да разговарят и с юрист-консултът на централата Юлиан Семерджиев, който е заместник-председател на Общинския съвет. Опитите им да се свържат с него по телефона също бяха безуспешни. Сега ще видим господин Семерджиев, ще вдигне ли? Да. Ще бъдем два пъти повече и вътре ще влезнем! Никой няма да нас спре! Ако си мислите, че някой ще нас препърка, точно така! Искаме въздух, искаме да дишаме! До кога ще го търпим това? Кулите са ни целите черни, децата ни са целите черни! Дишаме мръсен въздух! Оставка на цялото ръководство на ТЕЦа! Това, което го изкарат от станциите, това е бла-бла според мене. Всеки ден ние сме обгазени. Всеки ден. Този вятър за наш лош късмет, от май месец, откакто са пуснали ТЕЦа, е от изток духа вятъра, който всеки ден ни обгазява и ни трови. Съжалявам, че не дойдоха учителите по физическо, щяха да разкарат потресаващи неща, вярвайте ми, потресаващи неща. Децата с астми как се измъчват по време на физкултура. Организаторите на протеста се заканиха, че инициативата под надслов «Дишай Димитровград» няма да спре. Предвиждат се още стачни действия, ако ситуацията не се подобри. Започна раздаването на възнагражденията на членовете на секционните избирателни комисии в Хасковска област. Близо 500 лева ще получат председателите за изборите на 14 и 21 ноември. От днес членовете на секционните избирателни комисии в Хасковска област започнаха да получават своите възнаграждения. Още отрано тази сутрин пред касите на община Хасково се бе извила опашка. Служителите обслужваха желаящите бързо и тя започна да се стопява. Трудно ли стана днес изплащането на? Не, много беше бързо даже. Очаквах да има повече опашки. Много ефективно, много на ниво, много качествено работиха. Така се каже, за секунди се реши проблема. Много съм доволна от работата на на екипа на общината. Според сайта на Централната избирателна комисия, редови член на секция трябва да получи 100 лева за първата дата на изборите и 80 за втората. Поради работата в усложнена пандемична обстановка, сумите са завишени с по 50%. Компенсацията се отнася и за председателите на комисиите, които могат да получат около 470 лева общо за двата изборни дни. Колко пари горе-долу получават членовете, знаете ли, председателите на комисията? Ами около от 180 до 240 зависи вече, дали са член или председател. Да. А вие колко получите горе-долу? Над 400. Председател мисля, че има 452 лева гледам. 472. А пък ние секретарите и заместник председател имаме по 457 лева. Добре, добре. Служителите в касовия салон призовават за спазване на всички противоепидемични мерки. Изплащането на сумите ще продължи до 10 декември тази година. Акция по раздаването на хранителни помощи за хора с увреждания стартира днес в Хасково. Тя се организира от клуба на инвалидите с физически увреждания и е с подкрепата на множество спонсори. Орис Брашно, домашна ювка и лютеница са само част от помощите, които могат да получат членовете на клуб на инвалидите с физически увреждания Хасково. В ранния следобед днес в офиса на сдружението стартира акция по раздаването им. От колежка разбрах, обади ми се. Какво ви дадоха? Ами да право да ви кажа, като си отида ще видя, не знам пакета какво има. Леща, фасул, вода, бутилчица, сладки. Заради пандемията членовете са намалели значително и сега са 210 човек.
Всеки от тях може да получи от дарението. Нашата организация е доброволна организация. Всеки може да членува. Заболяванията са с физически увреждания. Това какво значи? Значи заболяване, нали, инсулт, инфаркт, ставни заболявания, абсолютно всичко, с изключение на незрящи, с глухота и диабет. От организацията благодарят на своите дарители и община Хасково. Продуктите ще се раздават в офиса на сдружението до 23 декември включително. На днешния ден църквата почита Свети Николай Чудотворец. Празник има редица храмове в страната. Сред тях е и този в Сърница. Макар и в селото да са останали малко християни, те успяват да поддържат църквата и да отбелязват празничните дни. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни гряб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. На 6 декември Православната църква почита паметта на Свети Николай Чудотворец. По този повод в храмовете в страната се служи тържествена литургия. По-специален бе днешният ден за християните в Сърница. На Николден в селото имат храмов празник. Вековната църква тук носи името на Свети Николай Чудотворец. Отче Николае, моли Бога за нас. В църквата и в двора и допреди години на празници са се събирали стотици хора. Днес не е така. Макар и малцина обаче, християните в Сърница не са загубили вяра и поддържат своя храм. На днешният празник света литургия и водосвет отслужи отец Серафим. Спаси го, Господи, любови Твоя и благослови настоянието е. Хората донесоха храна, която бе осветена и раздадена за здраве. За здраве най-вече се помолиха и дошлите в Божия дом. За Свети Николай. Здраве. Да сме живи здраве. Жената сега е Николина и всяко година се отбелязваме. Миналата година май не го отбелязваме така в черквата, защото нали тази пандемия и очът не може да дойде, но тази година и той дойде и сега долни сме общо взето, разбираш. Всяко година се празнуваме празника. Църквата Свети Николай Чудотворец в Сърница е построена в началото на 20 век. През годините с задружни усилия жителите успяват да я запазят. Наскоро частично бе ремонтирана камбанарията. Сега църквата има нужда от възстановяване на стенописите, които са на повече от 100 години. Храмовият си празник отбеляза днес и църквата Свети Николай Чудотворец в смолянския квартал Устово. Построена преди 185 години, тя се слави с ценните си икони. Сред тях е и тази на Свети Никола, за която се смята, че има лечебна сила. Десетки жители на Смолян изпълниха храма Свети Николай Чудотворец на днешния Николден за празничната литургия. 185-годишната църква пази ценни икони, сред които е иконата на светеца покровител на храма, за която се смята, че има лечебна сила. Затова мнозина пристъпват в храма с молитва за здраве и надежда за изцеление. За здраве, най-вече за здраве, мое здраве, на всички близки. За по-хубав живот, за надежда, за вяра. Какво ви води днес храма? Паметта, родовата памет. Християнския празник. И всичко това, което сме ние всъщност. Николденския празник, естествено. Какво означава този празник за вас? Ами, първо традиция. Християнска. И така, това е. Надявам се за здраве и така. Вярата ми в Бог, това ме е спасило. Вярвам. Щастлива съм, че и моите деца, и внуците всички вярват. Това ни спасява, задружни сме. И ни пази. Много, много ни пази. Вярващите почитат Свети Николай като повелител на моретата и покровител на моряци и рибари. В Родопите светецът е един от най-тачените, а в община Смолян над 1200 души празнуват имен ден на Николден. Коледното дърво в Хасково – грейна. На тържествена церемония бяха запалени светлините на елхата, а за децата имаше специална изненада. На празника пристигнаха дядо Коледа и коледната фея. Празнично чувство завладя Хасково.
Дни преди Рождество Христово в центъра на града имаше коледен концерт. Празничната програма с изпълненията си се включиха духовият оркестър към община Хасково, мажоретният състав, хор Орфей и Росен Джамбазов и Боян Гегов от група Хангар 42. Изненадите за душите на площада и особено за децата не бяха никак малко. Най-голямата от тях определено бе пристигането на дядо Коледа и коледната фея. Сега той прави списък, следи го всяка нощ, поглежда и узнава в миг, кой добър е и кой лош. Поздрав отправи кмета Станислав Дечев, който изпълни коледна песен заедно с децата от хор Орфей. Скъпи приятели, радвам се, че ви виждам тази вечер тук, заедно всички усмихнати, щастливи. Повярвайте ми, няма по-удовлетворен човек от мен, когато ви виждам тук заедно, обичащи Хасково, вярващи и виждащи всички онези хубави неща, които се случват в нашия град. Кулминацията на тържеството бе запалването на светлините на коледното дърво. Празничната програма продължи с фойерверки, озарили небето над Хасково. Хасково триумфира с отборната титла при жените на държавното първенство по вдигане на тежести. Възпитаничките на Живко Архондев спечелиха трофея, след като записаха отлични резултати и във финалния кръг на шампионата. В индивидуалната надпревара всички състезатели на Хасковския клуб се класираха в призовата тройка на своите възрасти и категории. Христо Сотиров се класира на трето място при мъжете до 73 кг на държавното първенство по вдигане на тежести. Състезателят на Хасково записа 6 получливи опита и завърши с двубой от 250 кг. Представенето му бе идеален финал за хасковския клуб, чието състезатели записаха силно участие над преварата. Ден преди третото място на Сотиров, отборната титла завоюваха жените на Хасково. В финалният кръг на подиума излязоха само Габриела Кирева и Силвия Василева, които станаха първи в своите категории. Контузия спря от участие националната състезателка Майя Иванова, която обаче даде своя принос в първия кръг от първенството. При жените имаме две първи места и купата спечелихме. Отборната купа, републикански шампиони, жени сме отборно, Хасково на първо място. Хасково завършиха състезанието с общо 6 първи и по едно второ и трето място. А женският тим, воден от Живко Архондев, с представянето си даде заявка за първата позиция и в ежегодната класация за отбор на Хасково. Така се разделяме. Ви останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава празнична вечер, дами и господа.